Небето е синьо и слънцето грее на целото на плодчетата. Но е много тихо. Къде ли са всички? Когато работата е свършена и времето е хубаво, хората ходят на море или на планина да си починат. И точно това са направили плодчетата. Обаче някои наши приятели пътуваха по-далече от плануваното. Внимавайте, домачета, не бъдете много буйни и не се калите. Предупреждавам ви. Излизайте. Чистичък. Чистичък. Някой иска ли сладолет? Моля ви, не дайте! Не! Така ви се пада. Опитах се да ви кажа, че не е истински сладолет. От камък е. Знаеш ли пак, много си бавен. С тази скорост едва ли ще построиш самолета. Вместо да седиш и да приказваш, ела ни помогни. Пак, какво правите? Скъпа Кумба, ще ти покажа как работи. Роли, не пипай таблото. Самолетът може да тръгне. Не се тревожи, Пак. Знам как се лети. Вижте, за какво ли е този бутон? Ето този. О, о, не. Роли, върни се. Роли! Само да се приземим и ще си поговоря с будилче. Можеш ли да го управляваш? Разбира се. Просто трябва да натиснеш този бутон. Роли, Роли, ще се разбием. Знам. Дръж се здраво. Дръж се. Роли! Пазете се. Пазете се. Ще се разбием. Не! Не!
Идиоти! Какво направихте? Ще ви науча! Съсипахте красивата ми картина! О! О, каква красива дама! Бонжур! Нека ви помогна! Благодаря! Аз съм Жан, художник. Аз съм Кумба. Какво хубаво име! Радвам се да се запознаем. Ей, я стига с тия глупости! Измъкнете ме от тук! Разбира се, веднага! О, мусю, какъв интересен костюм! Какво искаш да кажеш? Това не е костюм! Аз съм истински ананас! Ох, вярно е! Наистина си ананас! Казвам се Роли, най-хубавото плодче! Разбира се, може ли да те нарисувам? Естествено! Настроен съм артистично! Добре, да вървим! Хайде! Но тук изглеждам по-добре! Готово! Чудесно! Искам да видя! Много добре! Уловил си красотата ми и си подчертал силните ми черти! Прекрасна картина, Жан! И най-добрият художник се нуждае от добър модел, като мен! Кумба, бих желал да те нарисувам! О, не! Какво говориш? Ти си най-хубавото момиче, което съм виждал. Очите ти са като диаманти, а косата ти... Ей, престани! Знам на къде биеш. Роли, защо не разгледаш наоколо? Сигурна ли си, Кумба? Той е артист. Бъди сигурен, ще я пазя. Да, но! Иначе... Спри! Спрете, крадеца! Спри, крадецо! Какво имаме тук? Защо красавица като теб краде? Не съм крадла, просто откраднах от лошия Монкъс. Монкъс, влизай тук! Изглежда се измъкнала. Ако купите отново, ще бъдем готови. Нали, Брус? Хайде! Ето, скъпа. Благодаря ви за помощта. Толкова сте добър. Мадмуазел, щом Роли е тук, не се бойте. Наистина ли, мъже? Ще ми кажете ли защо този некадърник Монкъс, който някога познавах, този мошенник ви гонеше? Какво общо имате с този престъпник? Опитваме се да унищожим замърсяващата му машина. Този Монкъс пак е намислил нещо, но аз, великият Роли, ще ви помогна. Наистина ли, мъже? Опасно е! Няма проблеми, скъпа! Справил съм се с тази маймуна много пъти. Веднъж влязох в лабораторията му и откраднах специалната му формула. Приключих. Прекрасно е, Жан! Като теб. Реката е красива от тук. Така е. Искаш ли да се разходим с лодка? С удоволствие! Аспържи, бих искала да видя мъж Роли. Ще ни помогне в борбата с Манкъс. Как сте? При. Ей, смешен ли съм ти? Простете ми, понякога езикът ми се схваща. Опитвах се да кажа, че ми е приятно да се запознаем.
Аспержи експерт по експлозивите. До сега правили ли сте голяма бомба? Да, направих бомба, която да унищожи проклетата машина на досадния Монкъс. Това е добре. Както казах, аспержи експерт. Кумба, изглеждаш тъжна. Какво се е случило? Мисля за родителите си. Разбирам. Къде са те? Проблемът е, че не знам. Това е пътят за лабораторията на Монкъс. Добре, да вървим. Роли, ще се нараниш, много е тежко. Аз съм. Ако знаеш как да влезем, казвай. Пробвай с тази бомба. Скри се. Роли, добре ли си, маншери? Да, не се давам лесно. Горкият ударил си си гърба. Ще го целуна. След като спомена, имам още няколко синини. Масю, имам лекарство за вас. Ох! Моето лекарство действа по-бързо от твоето. Какво чакаш? Да не те е страх. Че мирише! Тихо, Монкъс ще те чуе! Радвам се да ви видя! Монкъс! Ако това не е старият ми приятел, дебелият Роли... Ще спреш ли да се заяждаш, маймуно? Не! И какво ще ми направиш? Да, какво ще направиш? Ще видите! Страх. Няма да стигнат далече! Казах ви, няма да стигнете далече! Гледайте сега! Вижте! Довиждане, приятели! Дано не се измокрите! Не, ще се удавим. Не се тревожете, Мусио, ще се погрижа. Монкъс не ме хвана. Да, но мисията се провали. Не се тревожи. Оттеглихме се, за да го заблудим и когато най-малко очаква, ще го нападнем. Ще му направим изненадваща атака. Но как ще влезем пак? Полет, знам. Какво има? Има друг таен вход, за който Монкъс не знае. Да не губим време, а да го намерим. Париж е толкова хубав през нощта. Да, Кумба, ти също. По-добре да се връщаме, Жан. Роли ще се чуди къде сме. Ей, ще ме рисуваш как плувам ли?
Мусю Роли, среднощна баня? Това са приятелите ми. Полет и аспержи. Радвам се, че имаш нови приятели. Къде ги срещна? Да побързаме. Ще ви разкажа, докато вървим към парка, за да намерим тайния вход на лабораторията на Монкас. Хайде! Да, разбирам, но как ще унищожите замърсяващата машина на Монкас? С специалната бомба на аспержи. Нали? Нищо не разбирам. Езикът му се схваща. Това е тайният вход. Но как ще го отворим? Лесно. Чакай да се скрия. Вече не ни трябва бомбата. Не е смешно. Никой не може да ни спре да замърсим водата на града. О, супер, Монкас, колко сме лоши. Много лоши, Брус. С това ще замърсим и други градове. Да, всички градове. И аз, великият Монкас, ще победя и ще взема цялата власт. Тогава ще управлява света, о, велики Монкас. Точно така, Брус. Да видим сега тези плодчета. Какво? Пак са избягали. Започвам да губя търпение. Плодчетата винаги създават проблеми. Имам изненада за тях, Брус. Колко зловещо! Като тъмница е! Права си, доста е зловещо. Мисля, че Монкас ни готви капан. Ако те е страх, да се върнем. Да ме е страх? Мен? Не ме разсмивай. Помощ! Залепнах! Измъкнете ме! Идвам! Ще те спася! Полет. Точно така. Елате, всички ще паднете в капана. Какъв е този шум? Плъхове. Да. Плъхове. Ще ни нападнат. Няма, Кумба. Имам план. Как да ги отклоним? Ожан, толкова е истинско. Брилянтно. Ти си чудесен художник. Твърдо сирене беше това. Няма да се измъкнеш. След 10 минути машината ми ще замърси водата на градовете. Няма шанс, маймуно. Няма да чакаме дълго, за да разберем. Затваряй си устата. Добър удар, Роли. Сигурен начин да се справиш с програма, която не харесваш. Щупиха телевизора. Изпросиха си го. Плъховете ще ги хванат. Това ще ни научи да не се месят в моята работа. Да проверим другите. Няма да създават проблеми. Всичко ли е готово, Брус? Да. Започни замърсяването. Дадено. Полет!
Дай ми панделката си! Монкъс не можа да ме пипне. Ще замърси Париж. Трябва да го спрем. Скоро планът ми ще успее и целият град ще бъде май. Така. Продължавай. И аз, великият Монкъс, ще победя. Нямам търпение. Не мърдай. Закъсняхте. Не можете да ме спрете вече! Само така си мислиш, нахална маймуно? Мразя ви! Винаги разваляте плановете ми! Защо не си дадете работата? Изчезвай преди да съм се ядосал! Трябва да тръгваме, Жан! Останете още малко! Моншери, ще ти покажа Париж! Остани! След като сме тук, ще е срамота да не разгледаме, нали? Прав си, така е. Чудесно, приятели. Ще се забавляваме. Чуйте, Аспержи. Говорът му се оправи. Така е, не заеквам. Благодаря ви. Знаете, че действам добре на всички. О, не, как ли заекваш? Не, мусю, смея се. На мен ли се смееш? Не, погледнете ги! Гледахте Пътешествие до Париж. Епизод от серийния анимационен филм Плотчетата. Ролите озвучиха актьорите Живка Донева, Живко Джуранов, Станислав Пищалов. Преводач Анна Цветан.